Де-факто аз го осъзнах на 10-11 годишна възраст. Когато бях малка, сънувах се като момиченце, разбира се. Обличах на майка ми роклите, ползвах гримовете, бижутата. Аз напълно съм била с идеята, че това не е правилно. Винаги се говореше, че аз съм различна, че аз съм еди каква си, с еди какъв ли епитет са ме наричали. Педал, нещастен, умри, не знам си какво си, такива неща. Типични неща, които ги казват всичките подрастващи. Няма начин тук хората да мислят по някакъв друго яче, защото... Българина е свикнал да се случват нещата бавно, не е така изведнъж. Большинството мисли, че ние нямаме право на съществуване, че ние сме психично болни хора, че ние не трябва да се показваме никъде, никога, за нищо на света. Натъжаваме, но не се поддавам, защото ме е страх да не ме смаже. И за транс хората буквално няма място в България. Буквално.